и Мартин Михайлови, с които ще ви поканим в следващите минути на едно събитие, което ще се проведе в Мездра и е под наслов "Силата срещу насилието над животните". Изключително интересно звучи, но пък вие ще ни разкажете повече. Идеята е отново да помогнем на беззащитните животни, на организацията, в която сме членове. Това, с което се занимаваме, то е ясно. Това е второто събитие, което организираме. Подпомагане на младежта и на спорта в общината. Това си ни е на нас целта, но този път наистина го обвързваме и го свързваме с организацията, в която сме членове, за да можем и на тях по някакъв начин да помогнем. Целта е да се популяризира по-хуманно отношение към животните, да се справим с проблема с бездомните животни по улицата и каквото може друго да се направи в полза на обществото. Много ли са в Мездра бездомните животни? Защото тук при нас това е един така вечен проблем. Доста са, не са малко. Много са. Опитваме се да намерим решение. В момента работим съвместно с общината. Срещнахме голямо разбиране от госпожа Катовска. Тя застана зад гърба ни. В момента, сега тече и предизборна кампания, да кажем, малко са нещата тихички още, но занапред ще работим с всеки един, който има желание да работи в тая насока. Ние сме отворени към всеки един. Силата, всъщност това, което ще се случи на 17-ти в събота от 13:30 часа в Мездра, винаги тези събития предизвикват изключително голям интерес дори към хората, които изобщо не се занимават нито с спорта, нито се интересуват от такива неща, защото са много атрактивни. Да, те са много атрактивни, защото тежестите са много голями, изисква се много сила за това нещо. А и името само по себе си говори, силата срещу насилието над животни, защото колкото по-силен е един човек, толкова по-трябва да бъде в помощ на по-слабите, а не обратното. Така че за това силата срещу насилието. Виждам в анонса, който ми е дала Нелия, че всъщност гостът ще бъде най-силният мъж на Балканите Слави Славов. Да, поканили сме го. Имаме неговото потвърждение, дано всичко е наред. Очакваме и още негови колеги, също и председателя, доколкото имам информация на Федерацията Ironman. Може ли да поиздадем малко какво точно ще се случва? Обикновено сме свикнали така местене, как се казва, на коли, носене, не знам как да се изразя. Ще има изненади, ще има неща, които не са правени до сега в нашия район. Ще има една изненада също за нашите приятели от Animal Help, от организацията за кученца. Нека си остане в тайна. Това ще си остане в тайна, ще го видим на състезанието. И общо взето ще се дигат коли, ще се обръщат големи гуми, ще се теглят тежки пикапи и така. И традиционното Традиционните, дисциплините са си определени, но в първото бяха по-малък брой, докато сега той е подготвил ново техническо оборудване, нови дисциплини и ще бъде още по-атрактивно и по-мотивиращо за следващите. Той прави в момента тренировки с състезателите. В момента всеки, който реши, че има желание да се занимава с това нещо, нека знае, че може да ни потърси. Работи се всяка сряда и събота. Сряда и събота от 5 часа в Мездра на стадиона по принцип провеждаме такива тренировки. В тази насока главно. Който иска да се опита. В момента няма, наистина няма друго място. В нашия окръг става въпрос да се прави това нещо, така че не е забранено или ограничено по никакъв начин. Който реши, че му се занимава с този спорт, ние занапред ще работим в тая насока. Има ли желаещи? Дори има. Дори да не му се занимава професионално с този спорт, може да дойде така просто да се изкара агресията. Да има чукове, може да бие с чук по гумите, може да обръща, има по-леки гуми, има и тежки, ако е достатъчно силен. Което в днешно време е изключително полезно. Човек да
полезно. Да полезно. изпусне парата, така просто да не се натрупва негативна енергия в нас и като отидат по заведенията и да се бият един друг. По-скоро, който иска има такава енергия за изкарване, да заповяда на стадиона. Най-страшното, че всъщност не променяме темата, все още сме в нея, имайки предвид и надслова на събитието, силата срещу насилието на животни, че именно хората, които са силни физически и наистина могат да направят така проблем на някой друг, те се въздържат, намират друг начин да изпускат парата, както каза и Мартин. Аз такова впечатление имам. Спорта е дисциплина, култура. Като цяло, нали, един човек, колкото повече такива успехи има, толкова по-дисциплиниран става. И нормално е да се и не опитва избива комплекси, да се опитва да помага на по-слабите и с силата си да не парадира, нали, на другите. Ани, няма ли да ни свеш още някоя титла? Или за сега си примерна съпруга? Не. За сега, да, съм се запътила към тази насока. Честно казано, към момента не виждам реализация в това нещо, не поне в България, нали. Аз адмирирам всички състезателки в момента в България, които се занимават с това нещо, защото видях колко е трудно. Да кажем, кое е това нещо? Бодибилдинга, да. Бодибилдинга в България просто е много трудно. Влагаш страшно много средства, страшно много от себе си по време на подготовката, поддръжка и така нататък. И след това просто не е доразвита още федерацията, според мен. Спечелиш една титла, която стои някъде вкъщи и до тук. До тук, да. И трябва да пък е много страшно, наистина. И за самото тяло на жената, не само мъжете малко. Ти сега ще имаш други ангажименти, ще ви тялото да почива. Точно. Тя пак си спортова, нали? Не е толкова професионално, не е толкова активно. Искам да съм пример за младите, да се стремят да поддържат. Да се хранят не само здравословно. визуално. Нали? Визуалното вече всеки преценява до каква степен иска и как ще изглежда. Да е здрав, да спортува, тези неща, които наистина... Не, то едно затлъстяване се отразява и на визуалното, и на здравословното състояние. С децата аз много, много напоследък се плаша с децата, какво виждам и какво се случва и се надявам, че в тази насока ще се вземат мерки от родители, така малко да се гледа наистина в насоката на спорта и здравословното хранене. Не е нормално това, което виждам към момента и се случва. Твърде много разнообразие от вредни храни има и вкусни. На децата им се яде, няма как като видят и всеки родител предпочита да угоди на детето си, което в един момент изиграва много лоша шега относно здравето му, което е много лош вариант. Не става въпрос да ги ограничаваме, нали? Малко се плашат, може би, като чуят за някакъв режим. То не изпадаме в крайности тук. Не говорим за състезания, в които нещата трябва да изглеждат по друг начин. Ние сме си говорили с теб при предишното ви гостуване. Просто трябва наистина да има един нормален режим на хранене, детето да спортува нещо, което му е любимо и му харесва, да отдели по един час на ден. Да се движи достатъчно. Ние си бяхме обещали, обаче после явно различни ангажименти. Тогава не успяхме да го направим този разговор, но между другото всъщност си бяхме обещали с вас да си вделим време специално за един такъв разговор, защото нещата са изключително сериозни и мисля, че на никой няма да му излишно да чуе още веднъж, че да, шоколада си е окей, нали, но когато не е съчетан с останали така храни. Изключително сме търсени, извинявай, че те прекъсвам, точно в тази насока за здравословното хранене. Много хора вече идват при нас с проблеми и на много хора помогнахме. Надяваме се тепърва на още много да помагаме. Имаме хора с по 30-40 кг свалени надолу вече.
Без да са загинали от глад. В никакъв случай, даже някой се оплакват, че им е много хранене. Обещавате ми наистина, че ще си отделите време да направим един такъв разговор, за да може да акцентираме още веднъж върху събитието, което организирате в събота 13 часа и 30 минути, силата срещу насилието над животни. Къде ще бъде то?